Здравейте! Днес ще разгледаме нов урок по математика, който се нарича правоъгълен триъгълник със ъгъл от 30 градуса. Нека поставим заглавието. Ще започнем с задача, която описва много добре последващата теорема в този урок. И задачата е следната. Да се докаже, че ако в правоъгълен триъгълник един от ъглите е 30 градуса, то катетът срещу този ъгъл е равен на половината от хипотенузата. Първото нещо, което ще ни помогне да решим задачата, е чертеж. Ще си начертая правоъгълен триъгълник, който изглежда последния начин. Съответно, то е с точки А, Б и С, като правият ъгъл ще бъде при върха С. Съответно, ъгъл от 30 градуса ще взема ъгъл Б. Веднага от тук следва, че ъгъл А е равен на 60 градуса. Защото сумата от ъглите във всеки триъгълник е 180 градуса. Ще преместя малко триъгълника, за да мога да си направя едно построение, което ще ми помогне с доказателството. И това построение е, ще взема страната AC и ще пусна два пъти по-голяма. Не се получи добре, нека пробваме отново. Така. Като това горе ще бъде за мен точка D. И това, което знам, е, че AC е равно на CD, защото аз така съм го построила. От тук ще свържа точка D с точка B. И понеже този ъгъл ето тук е 90 градуса, то ъгълът до него също е 90 градуса. Ще използваме следното нещо. Имаме, че CD е равно на CA. Като второ имаме, че CB е равно на CB. Това е до тази страна тук, защото тя е обща. И като трето имаме, че ъгъл ACB е равен на ъгъл DCB, които са съответно равни на 90 градуса. От тук веднага следва, че триъгълник АЦБ е еднакъв с триъгълник ДЦБ. Откъдето следва, че ъгъл ДЦБ е равен на ъгъл АБЦ и е равен на 30 градуса. За какво имам предвид? Че ето този ъгъл от 30 градуса е равен на ето този ъгъл ето тук. Защото двата триъгълника, АЦБ и БЦД, са еднакви. Тоест, мога съвсем спокойно да запиша, че това тук е 30 градуса. Целият този ъгъл ето тук горе, целият ето този ъгъл е 60 градуса. Това тук е 60 градуса.
И това тук също е 60 градуса. Откъдето можем да заключим, че триъгълник А, Б, Д е равностранен съответно АБ е равна на БД, е равна на АД, но БЦ е височина и медиана. И ъглополовяща. В триъгълник АВД. Веднага можем да заключим, че понеже АС е половината от АД, и съответно от АБ, то от тук следва следната теорема. Ако имаме правоъгълен триъгълник, на който един от ъглите е 30 градуса, то катетът срещу този ъгъл е половината от хипотенузата. Или в случая АС е 1/2 от АБ. Интересното тук и полезното всъщност е, че важи и обратната на тази теорема. Ако в правоъгълен триъгълник катета е половината от хипотенузата, то ъгълът срещу този катет е равен на 30 градуса. Сега ще ви дам една задачка, която може да се опитате да решите сами вкъщи. Задачата не е трудна и съответно да запишете отговора в коментарите под видеото. Пожелавам ви приятен ден и се надявам да сте разбрали урока.